Вече се изпоколяха. Да, и за трети пореден път Nexus спечелят Knife Runda и ще изберат какъв сайт да започнат. Естествено това ще бъде City сайт, защото тази карта е Heavy City сайт. Както знаеш, приятелю, Battle Metal са реди и ще започваме. Пожелаваме ви приятно гледане. Аз съм Мит, заедно с мен е Зинк и ние ще коментираме за вас този двубой между тези два отбора, които се борят за финала на Let's Play, който ще се случи утре тук в Joy Station отново. And for our English speaking viewers, is this because we are from Bulgaria? Spam in the chat, Kappa, 1, 2, 3. Force buy for life. Готово, започваме с първия рунд между тези два отбора. Match decider е важен. Благодаря. То не се вижда. Ето вече сме на Денюк. Кои са по-добри, Outlaws или Nexus, ще разберем в следващи 16 рунда, т.е. 30 рунда. Are the Outlaws? Това аз ли го казах? Не, вярно. Това беше някой от публиката. Това беше някой от публиката. Да, виждаме много бързо рунда страна на Outlaws вече с първо убийство. Ацала убива Ксело. Обаче Райдър с 3 убийства! Какво се случи? Много бързо паднаха играчите. 4 убийства за Райдър в този рунд. Направо им маха момчето, разбираш ли? Направо им маха. Има да се връща Outlaws. Каква емоция, каква страст генерира играта Counter-Strike Global Offensive? Уважаеми зрители, вие драги гости, свидетели на това невероятно дерби и на този сблъсък на арената, наречена Let's Play 2 в Joy Station. Аз наистина съм потресен и жестоко разклатен от емоцията. Абсолютно да видим тук, Райдър отново ще бъде в центъра на вниманието ни. Ще успее да убие един, няма да убие, обаче да успее да убие още и две убийства за отбора на Outlaws. Видим тук тези две плашки, какво ще направят. О, Рокинг успява да убие още преди да успее да изгори. Ако всичко върви по план, това трябва да е рунд за отбора на Outlaws. Тук даваха даже хедшот, но с много слабо оръжие, което направи само 51 демидж. Видим тук Ксело ще трябва да убие с това оръжие. На много малко са и двамата от състезателите на... Сега ще има красък, приятели, ако Auto вземат този рунд. Повярвай ми. Айде! Добре. Това ви харесва. Да. Важното е да има магнетизъм между двата. Айде, Викаре! Излез! Излез! Ама никой не знае за какво говоря. Не трябва и да знае точно. Да. Вием едно на едно става резултата. Форт Байл страна на отбора на Nexus Gaming, след като загубиха този толкова важен втори рунд. Какво ще изберат да направят отбора на Nexus в тази ситуация? И дали ще изиграят нещо малко по-агресивно или ще играят пасивно по позиции, както се изключва, честно казано. Нека разгледаме на какви позиции са станали играчите на Outlaws. Да, пасивни, анти-еко, Force Buy от страна, естествено на Nexus Gaming. Това е естественият отговор на нещата. Трибют към един плейстайл. Абсолютно. Виждаш тази двойна за играчите на Outlaws. Много бавно. Трябва да внимават с тези Force Buy-овете. Виждате колко е тихо на картата. Да Икеа гън, брат. Дори една ламаринка не прискръцва. Напрежението може да се реже с нож. И то не какъв да е, а карамбит. Защото ножовете са ножове, а пък карамбите е карамбит. Точно така. Мид 2017. Да, да видим, те ще казват на рампи, където се намира Ксея. Той ще се върне много бързо назад, за да получи подкрепа от неговите съотборници. В същото време Райдър успя да намери първото си убийство. Ксея също две убийства за него. Няма да има повече, много лоши изглежда за отбора на Outlaws, които си разменят рунд си трунд. Каква въртележка. Махат си двата отбора. Любовта. Любовта се усеща във въздуха. Любовта е навсякъде, особено в Counter-Strike Global Offensive. Айде! Ако знаех нещо и на румънски, нямаше да е лошо. Аз знам, ама не са прилични неща. Кукурус. Цуйка.
Той то. И до тука. До тука. Да видим обаче бързо отбора на Алфа от горна бомба, успяват да убият един. Обаче Райдер е там в компанията на Ксе и Козни и успяват да спрат штурма на отбора на Outlaws. Честно казано, нюк. И 4 рунда са много като теорист. Така. Трябва да направят наистина едно хубаво еко отбора на Outlaws, за да могат да купят тези нужни калашници от тяхна страна. Заключва се приятелю и не изглежда добре за момчетата от България. Дано те намерят сили да се върнат в този двобой, защото имаме нужда. Ще видим картата и играта е млада още. Абсолютно, G-Play ще представлява всичко България. Всичко е възможно. Нали знаеш, че когато стареят нещата, не е възможно всичко. Демек като е 13-14 рунд, няма как да стане, бат. Друго имаше предвид, ама айде. Не бе, ти лут ли си? Да, бе. Бътъна. Той е село. Като пътъ мана, ама той играе StarCraft. Да. О, дали ще има плантната бомба? Не, няма да има. Няма да има. Спелан се пробва да се сникне. Сники, пики, лайк. Ех, майко. Румънците явно са научили някоя българска фраза. Айде бе. Айде бе. Представяш сега да изкрещат. Ех, майко! Уф, е, не така, не така. Верплей трябва да имам момчета. Нощта е млада. 8 без 15. Да видим много важен рунд. Първи бай, по-сериозен за отбора на Outlaws. Да видим какво ще решат да направят те. Виждате какво се случва в другия край на картата. Много важно за тях. Успяват много бързо да претичат. Село успява да убие първи човек с този снайпер. Да видим по какъв начин се подготвят играчите на Nexus. За това, което предстоя тази граната направи адски много динеш. Уважаеми зрители, дори Ламаринка не поскръцва. Да, Рокинг успя обаче да убие бътъна. Ще кажа бътъмана. Виж колко ме изчупи това е стъпка. Да. Да, пък успя да убие Козми. Това прилича много на рунд за отбора на Nexus. Но последната дума ще имат Райдер. Сега Село. Просто Райдер не трябва да пада. Успя да убие Ацела тук, Райдер. Няма никакъв шанс. Ксело решава той да пусне ножа и да избяга този доплер. Тези да, много пари да, в скин. Трябва, може би, Outlaws, въпреки че икономическото им състояние не е особено добро, приятелю. Ще трябва, може би, да хънтнат това ВП, защото вече сме виждали играча Ксело какво прави с него и напълно ще може о, да някой ще да го коля и това е Outlaws. Абсолютно, ето две убийства за него. Дали обаче ще успее да го намери? Охо-хо-хо-хо! О, Церя, знае как да излиза също снайпер. И дали си взе АВП? 4 убийства за него този рунд. Или 3 бяха. Ето ги Outlaws, машините от България, които трябва да кажат себе си, защото освен в League of Legends имаме нужда и от български отбор на финалите по CS. Абсолютно. Когато аз кажа аут, вие кажете лоус. Аут! Аут! Обичам ви! И ние. Това е. Е, най-яката публика. Най-добрата публика! Нашата е... Ай, не! О, тук си обърка смок спелан, но няма значение, защото виждате какво се случва, каква ротация се случва по картата. Козмин Моци, извинявам се. Какво ще решат да направят играчите на Nexus Gaming, да видим тук Ацела. Да, един флаш той. Трябва да бъде убит от Козмин. Няма кой да рефрагне. На пушка, точно така. Успява да убие Рокинг. Много е важен той. И неговите айм качества за разликата в този двубой. Узнаят те за него. Успява да убие и втори. Дали ще има и още за Рокинг. Много е важен той. Плантнаха бомбата. Успява да убие трети. Ще гледаме Рокинг до края на рунда. Решено е. Момчето иска ейс. А представяш ли да го коментират международни коментатори? Rocking is rocking now! Не съм толкова банков. Не знам, но едно в две остава серия на 9 живот. Rocking има малко повече. И успява да убие четвърти човек! 4-3 става резултата рунд за рунд. Сами може да се представите колко са равни тези два. Отбора обаче един ще бъде победител, накрая той ще е български. Опа! Само един отбор. Outlaws. Ще бъде.
вторият финалист на Let's Play Spring 2017. Outlaws. Значи аз познах, че имате карти, но сега познавам кой ще е победител. Добре, Торин, ти ли си? Да. Да не излизам със статистика, моля. Малко по-бърз съм от него. И нямам брада. И не си Soulless Ginger. Да. И не съм англичанин. Да. Казах Soulless Ginger. Тук там няма да, значение. Да, смисъл, казваш Торин Soulless Ginger със Soul. Нали осъзнаваш колко много хора в чата, дори които ти говорят българ, са осъзнали за какво говориш. Аз дори не говоря за едно и също нещо. Да, така е. Soulless is a team, Ginger is my favorite tea, you know? Okay, okay. А, излязах ли? Излязах. Първа страница в Reddit. Капа. Чино. Вим тук, Спелан успява с този маг да убие двама човека и всичко е в ръцете. Който успява да убие един човек, но едва ли ще му стигнат силите за повече, ще се качи на той така. Да види как е времето малко по-нагоре. На Вито ще вали сняг, при него не. Какво? Да. На е, затова мраза... Витоша ли? Не, има. Никога не свършва, когато си мислиш, че свършва. Така е, приятелю. Ще е направя много гадна метафора. Преди две години сме били в Белфаст път в Чехия, приятелю. Да. Не знам дали спомняш там. Помня. Че там имаше, той не знае кое да няма. Да. А, уау, да. Точно така, вашата подкрепа е изключително важна за отбора на Outlaws, който се бори в момента за място си на финала, след като взеха първата карта, именно Train. След това втората карта премина в едни много тежки дуспи, в които румънците излязоха по-напред. И сега гледаме третата решаваща карта. 4-4. Аз за секунда си загледах в файтинг играта, която е на щанда на Зои. Тук на Let's Play 2017 видях някаква дама, която е представена по един несериозен начин. Доста не... Това е Street Fighter. Да. Чун ли е това? Не знам какво е, ама... Така е. Само място видях. Не, ми... Вием тука. Това не е сериозно, това не е детско. Ще бъде много важно. Сега да бие първия човек, Спелан също. Успеят ли да убият? Да, успеят да убият се. Същото време с Терри убиват Ксело някъде надълго. О, виж къде се намира Терри. Ще ги изцерири. Изцерири. Изцелили. Нали? Изцери. Ще ги изцерири. Не мога го кажа. Да. Разбрахте ме. Да. Изцерили. Да, нещо, което мен ме притеснява най-много, че и двата отбора ни показаха, че са изключително силни като теористи, така че със сигурност отбора на Outlaws трябва да подценят абсолютно никакъв начин. Айде! Отбора на Nexus и ако искат да печелят този хаос, трябва да е на много. А тук Асела даже завършва рунда с това ВПС да покаже, че ЦР има конкуренция дори в собствения си отбор. Да. Рокинг из рокинг на! Това ще стане тренд сега в Twitch. Rocking is rocking now. Да. The bullets will decide my Twitch friends. The bullets will decide. Да, това е... Да, един голям много голям човек го е казал на един много хубав турнир. Да. Интересни си за това, ако го намеря, бих си го свалил. То го има някъде 100%. Аз ще го намеря. Вим тука. Rocking. That's what she said. Не точно. Rocking. Успя да вие ексе. Дали му демидж, не е достатъчно. Какъв хедшот от страна е Рокинг! Успя да убие той! Рокинг из Рокинг нау! Nexus ним се вярва. А представяш си Рокинг да играе на нюк в стария, на скала Rocking и да убива четирима? Рокинг из Рок нау енд Рокинг! Разбираш ли? Е, да. Добре, айде, няма да се разбирам. Но никой друг не ми разбира емоцията. Е, техническата маска. Емоцията. Не, емоцията. Екозмин-моция. Райдер сега! Ау! Беше бягай, пари! Топо. Да, топо. Топо като суфлето, което ядох на миналия мап. Стига, че... Вием Райдър, дали ще успее да запази този калашник тук. Много добре почват да се движат отбора на Outlaws и... Да, намериха правилния пулс, напипаха как се случват нещата.
Да, тук до този симпатичен Варел ще трябва Райдер да запази този калашник. Той не е много симпатичен, защото така като чета какво има вътре, има Тим Премиум. За симпатични хора. Това е искаш токсик. Я да. Да, това е... Това е нещо, което не трябва да се къпеш с него, брато. Да. Трябва да се къпеш и след това да изсвърлиш нещото вътре. Не знам, брато. А не, Биомо Премиум. Знаеш какво е сега? Малко мувимейкърски похват. Вуф. Това е моята фирма, ако не знаете, Чедър горе, където виж. Да. Ще много обичам Чедър. Кой не обичам? С гуакамоле и чип. Стига да говорим за храна. А да се върнем на Нюк, където се случва третата решителна карта между двата отбора. О, вижте, не камъните, а джамовете падат. И това означава, че ще захвърчат много бомби. А може би това е фейк от страна на Outpost. Влезнаха те през секрет и... Бътъна ще трябва да спасява положението. Той трябва да бъде командо. Има запалка. Ще я използвам. Чу прозорец. Що запалка? О, убива един. Може би втори. О, убива втори, докато залага. Последния патрон успява да убие... Пратодис. Бяха поразпаднати отбора на Outpost тук в този рунд и всичко става в ръцете на Спелан и Рокинг. Рокинг вече показват на какво е способен, Спелан също. Рокинг! И с Рокинг. Will Rock! Сега ще видим как ще го изиграят двамата играчи на Outpost. Изключително важно е. Рокинг тук дига шумотевица. Презарежда той. Поп-флаш. Рокинг is Rocking now! Няма какво да направи Рокинг. Успя да убие един човек. 6 на 5 става резултата. Все пак много добре за българите, че имат такава преднина на Нюк и то като Теросайт. Но не забравяме, че отбора на Nexus във всичките случаи, в които се върна в тази среща, беше като терорист. Да. Така че не трябва да ги подценяваме по абсолютно никакъв начин. 5-6 е резултата. Nexus 5, Outlaws 6. По-равни не са били през нито една от първите две карти, двата отбора. Сега само експириенса, само стамината, само психиката ще диктува темпа. А в същото време се правят много бърз рунта горна бомба, където Пратодис вече убил двама човека. Какво ще се случи? Ксе беше запален и ще се дръпне назад, обаче Ксе успява да убие Церя. Двама човека от отбора на Outlaws трябва да решат рунда тук, но влиза чахта, където е БТН и взема този рунд за тях. 6-6 става резултата, все още имат някакви пари в банката отбора на Outlaws. Абсолютно. Виждаме вече познатата лупа в ръцете на Серия. Голямата пушка, зелената пушка, слонския, бизона, както искате го наречете. Видим тук ще има един смок, който ще запуши човека в гараж. Съдба. Ето няма това съдба. Наричам аз съдба. Съдба няма. Няма съдба. За тия, които не ме знаят, те ме познават. А видим тук Райдер остана на супер малко живот в стрелба с Пелан. Спелан също е поел така доста сериозен демидж. Абсолютно, а виждаш двамата играчи на... Оу, сега е... Боля! Излиза на рампи, Ксело тук убива първия си човек. Дали ще има още за него, още един! Не успява да убие повече! И трима човека от отбора на Nexus остават живи. Виждате къде се намира Козми, много важен тук. Няма да... Ето, това е съдба, приятели. Обаче Цера е тук, за да раздава правосъди и всичко е в ръцете на Спелан. Едно в две. Папой! Няма гранати. Той е запален, няма какво да направи. Седми рунд за отбора на Nexus. Почнаха да обръщат мача, но... Какво се случва? Пак казвам, Нюк е много хеви CTS карта, ако... Отбора на Outlaws успеят да намерят темпото като CTN и би трябвало да е проблем да вземат тези рунда. 7 рунда. Да. Или пак ще гледаме драма в Дуспи. Знае ли се, не се ли знае? Знае ли се или не се знае? Това е като ще ги изцери ли или това няма да ги изцери. Това е, уважаеми зрители, това е да играеш на сцената на Let's Play. Дава всичко възможност да можеш най-малкото да играеш на финал. Да.
който ще бъде утре след финала по Дика Феден, който е рано сутринта. Отваряме вратите си в 10 часа, напомняме отново. Да. Вием тук влиза по-бързо на горна бомба, където е Райдър. Успя Рокинг и Партонис успяха да убият по един човек. Козмин. Трима човека от стълба. Какво ще се случи? Фелан успява да убие Рокинг. Какво се случва, бе? Не би право бе да означава нещо като браво на румънски. Сигурно. Ако има наши приятели румънски говорящи, ще ви помоля за директен превод в чата. Не мога да повера на Nexus Gaming, обърнаха резултата 8 на 6 вече в тяхна полза. Да видим какво ще се случи в последния рунд. Не искаш да съм сериозен, ма. Това не, няма как да се случи след като е минало 7 часа, не знам дали знаеш. Не е минало 7. Айде бе. Да, 8, не е минало 7. В мен ти е най-добре. Да видим сега тук гранати се мятат нагоре на бомба, флашове, смолкове. Се успява да намери първото си убийство, но виждате какво чулкове. Се случва на другата част на картата, където е Ксело. Между другото, Вием Партой, който е много важен, не беше оцелен той. Ще трябва да хване това АВП. Ксело с това АВП. Партой успява да върне убийството. Невероятно убийство. Много са важни. Тук много важен рунд за отбора на Outlaws. Със сигурност 8 на 7, не е като 9 на 6. Не. Трябва да внимават 3 в 4, не е невъзможен рун за тях. Истина, трябва да подходят доста, доста сериозно и отговорно към този рун от отбора на Outpost. Много е важен той за тях. А виждаш къде се намира Рокинг. Топо. Успя да намери първо убийство, дали ще има и още за него. Да, със сигурност. Трябва просто сега неговите съотборници да играят след този флаш. Успя Рокинг да убие втори човек. Серия също убива. И всичко е в ръцете на Козмин, който трябва да изкара това едно в 3 със сигурност. Този последен рунд няма какво да пази, затова влиза на горна бомба, да видим дали ще се получи. Няма какво да се случи. 8 на 7 става резултата. Първият халф е изигран много близък с по един рунд. Nexus обаче все пак с едни гърди напред влизат във втория халф. С едни гърди напред ще се видим отново във втория халф. Куплет. Халф. Гледа ми се Алф. Гледаме малко към скорборда, където Рокинг е с 17 фрага, а Бътъна и Райдър с по 16 и 15. Отбора на Outlaws Ready, чакаме отбора на Nexus Gaming. Знаеш какво е много интересно? Колко ли бомби са гръмнали на нюк? Ever. Вал ще ти кажат. Милиарди. Сигурно Вал ще ти кажат. I don't know, my friend. Денюк. Да, така че изчакваме само отбора на Nexus да даде рейди. И ще сменим. Вертикалния или хоризонталния флаг ще спечели. Е, голямата драма тази вечер. Абсолютно. Аз съм разбира за хоризонтални. Разбира се нещо отбора на Nexus и са готови. И халфа ще започне след 25 секунди. Достатъчно време да си глътнат въздух, както Outlaws, така и Nexus, да преценят кое е най-добре за тях. Точно този първи рунд, който е изключително важен между другото. Абсолютно. Защото ако отбора на Nexus спечеля този първи рунд, най-малкото ще бъдат два рунда напред или три, може би ако успеят да вземат и Frostbite, може би от страна на Outlaws след това. Пък Outlaws, ако вземат този рунд, ще им даде една предина като CT, която е изключително важна. Рокинг из Рокинг, но. Абсолютно. Според тебе, какво ще се случи, приятел? Outlaws ще спечелят и аз ще съм щастлив. Айде, но. Както и многобройните зрители тук в JoyStation и хилядите в Twitch TV. Айде! Айде! Малко подкрепа за двата отбора, най-вече за нашите момчета от Outlaws, които имат нужда от вас точно в този момент. Високо флаговете. Това е емоция. Но не Козми емоция, а емоция. Да. Харесва ми то Blood Tiger, ма мога по-хубав.
Да видим какво ще решат да направят двата отбора в този рунд. Виждате по какъв... Е, верно ли има лепенки на RPK? Или аз така не се чувам? По какъв начин се нагласят двата отбора да играят? Ето виждате вече отново. Стана супер тихо на картата. Да, и... Ще е интересно какво ще решат да направят отбора на Nexus Gaming, защото не са се ориентирали, честно казвам, за никъде, просто седят на позиция. Отварят врата, мята се смок, ще се метне и флаш, дали това няма да игра за шахта. И напротив, Тера и Ацела, Ацела с две убийства. Тук Рокинг също трябва да направи, но и всичко е в ръцете на Бътана. Няма какво да се случи и това ще бъде рунд за отбора на Outlaws. И Жазгер! Имат сериозна гитка отбора на Outlaws. Така е. И така резултатът е 8-8, който е 88-ми набор, е невероятен пич. Случайност не мисля. Да. Мисля, че съм само аз тази зала. Не. Почти. Почти. Да, да видим какво ще решат да направят отбора на Nexus тук миналия халф. Точно отбора на Outlaws тук успява да бъмне малко напред в резултата. Да видим дали също нещо ще успее да се случи за отбора на Nexus. Човече, колко яко се чува всъщност. Все тук да е, хедшот на Рокинг. 4 в 4. Е. Трябва да внимават играчите на Outlaws. Какъв хедшот, Серия, сякаш не очакваш точно. От той не знам как не го видя, той дори не реагира. Да се случат нещата. Един тук Райдър беше убит от Ацела, който трябва да внимава малко или много. Тук Спелан също успява да убие Ксело. Също се случва и с Бътана и всичко остава в ръцете на Ксе, който също умира. Много важен рун за отбора на Outlaws. Майко. Викам си тук, репетирам си за отбора. Много ясно. Ще направят фул еко тук отбора на Nexus Gaming, което означава, че най-вероятно ще направят нещо малко по-бързо, може би. Нещо малко по-бързо. Не, всъщност се пръсват по картата, често казвам. Имат... Брат, от два мапа си мисля, това е картинката на Ксело. Обясни ми, това женска ръка, гали мъжка ръка или нещо друго? Сигурно. Да видим Рокинг тук успя да убие двама човека, ще има ли трето убийство за него? Беше нацелен, той трябва някаква помощ от някой от неговите съотборници. Един от Пелан, който успява да убие Ксело. А Райдър е последният човек заедно с Се, който ще влезе малко ще успе с тези бики. Няма как да... изненада Рокинг, успя да го убие. Но едва ли ще успее да намери повече убийства. Виж, що не те питам за картинката на Се? Я видях. Не е интересно. Не може да е той. Е, стига. Не съм го виждал. И аз го виждам, че не е той. Не, аз сменявам челата. Там няма такъв чичуга. Да видим първи важен рунд. Първи бай за отбора на Nexus. Да видим дали Auto ще продължат с предината, която натрупват в момента, или напротив, Nexus ще отвърнат на удара с първи рунд като терористи. Много важно да разберем тук бътъна. Ще застане май на позиция за някакъв смок. Да, се отили си. Да. Интересно този смок, къде е. Щупи всички стъклата. Иска да е сигурен, че всичко е щупено, за да мога евентуално Outlaws да имат някакъв страх за рунд, който да е горе. А виждаш Серия къде е застанал. Колко назад. А ти колко си долен. Абсолютно виждаш по какъв начин са застанали отбора на Outlaws, по какъв начин играят тази карта. Виж вратата колко красиво е счупена на макс графика. Козмин дай. Красота. Формата на изкуство, сърце. Изкуство, да. CS е любов, уважаеми зрители. Да видим тука. Нашите момчета ще имат нужда от тези рундове. Тук Ксе успява да влезе по рампи. К
където се намира и Церя, който също умира без да даде никакво убийство. 3 в 5 става ситуацията много неприятно за българите. Да вие Мацала и компания дали ще успеят да се справят с напрежението, наречено Nexus Gaming. Чакаме да видим. Ето едно убийство за Ацела, обаче той е сам самичък. В този... Няма какво да направи. Това ще бъде 9-ти рунд за отбора на Nexus Gaming. Почти настигнаха момчетата от Outlaws, които освен рокинг... Мисля, всички... че е време да ги подкрепим и да покажем, че българските сърца са по-големи. Тук ли сте, Joy Station? Трябва. Много се кефа. Сега искам да поздравя мама татко. Падна с Смолк Флаш. Дупчат отбора на Nexus. Но какво ще се случи от тук нататък? Тук нататък. Матч е достоен дори за финал. Да. Да представят двата отбора. Да видим Церя. Ще бъде изключително важен той тук. Виждаш на какви пиксели в буквалния... Ау, the timing, oh no, бам! Успя да убие един, видя още един, който преминава така, че той ще даде информацията на своя съотборник Сплеон, който веднага убива и 3, 2 в 5 за отбора на Nexus Gaming, доста неприятно от тяхна страна. Дали това на 11-тия рунд в сметката на Outlaws или SXXLO? Не знам как си позволяваш да минеш към червен, т.е. зад червен, без поне един летящ флаш към сити база, при положение, че може би знаеш, че има снайпер. Да. Еми, риск. Някой ще умре. 3, 2. Чакаме. 2 без косъм. Ксе. Ксе. Откъде ще мине? И сега. Зум! Успява да убие един, дали ще има и още за него. Двамата играчи на Nexus успяват да влязат на горна бомба и да убият двама. Случва! Почти изравниха броя на играчите от двата отбора. Рокинг няма толкова много живот, с който да играе. Много важно за него. 3 в 2 е ситуацията от 2 в 5. Наистина само един човек влязаше горна бомба, което е неописуемо за мене. Да, ще трябва Спелан и Партодис да бъдат хората, които да направят разликата. Това дано да не е флаш, това да е точно флаш. Колко забавиха играта. Се. Дали 2 в 5 няма да успеят да изкарат румънците. Наистина много важно беше за тях да вземат този рунд. Няма какво да направи Спелан. Изключителна грешка от момчетата от Outlaws. Само един човек беше на горна бомба. Да, 2 в 5. Това е недопустимо, несериозно. 10 на 10 става резултата и нашите момчета ще трябва да бъдат еко. Спелан трябва да е човека, който в момента да каже тежката си дума, да подреди играчите, да им бръкне в черепчетата и да им каже: пичове, трябва да победиме, играем за България, играем пред най-яката публика на Let's Play Spring. Трябва да победим, трябва ние да дигнем трофея утре и да се изправим срещу братята сърби. Абсолютно. Да видим какво ще решат да направят нашите момчета с еко, между другото, и нямат много голяма... Да имам пуца и реди. Пуца и реди. О, тук бътън беше убит от Церя. Дали ще има и още за него. С това USP успява да даде малко демидж той, но недостатъчно. Виждаш как са застанали играчите на Outlaws. 4 в 4 ситуацията. Тези калашници срещу тези пистолети. Да. Зоп, зоп. Вием това все. Ще успее да убие Спелан. Ще се огледа набързо да видя дали няма някой играч около него. Виждаш Партодис. Успява да убие един, няма да успее да убие втори. Колко за жалост. Малко не стигна на Партодис да убие двама. Абсолютно, това можеше да е геймченджер, ако беше убил и двамата човека. И тук Ацела ще умре, последният отбор на Outlaws. Имат байте, купуват. Да видим Церя дали ще реши да играе снайпер. Няма да реши, ще играе МК.
5 емки срещу 4 калашника и 1 АВП. Трябва да внимават от този снайпер. Виждате и скорборда в момента. 21 убийства за Рокин Кот в началото на тази карта. Само 8 за партнери. Какво се случва? Къде отиде ентусиазма на Outlaws? Къде отиде темпото, което те държаха? Ще трябва да застанат тежко на своите позиции. Абсолютно. На ръбче и да се гледа в мерницата. Се говори само по играта. Така трябва да стане, според мен. Сигурно си прав, колега Зинк. Да, колега Мит. Виж колко съм уважителен. Разбира се, господине. Абсолютно е така. Вие сте страхотен колега. Е, той имах си каза да е нещо друго. Тук сега обаче Партодис трябва да бъде... Трябва да изкупи вината си за цялата карта, която е изиграла. Трябва да върне надолу, серия се включва в битката. Успява да убие трима човека! Серия, три убийства за него! Четвърто! Айде! Айде нашите! Rocking is rocking now! Представяш си? Дали ще направи един плей за мен да си извикам така? Кой? Rocking? Той вече ги прави, братон. Дали добре, ще направи един? Така да направи за мен да си го извикам. Бием. 11 на 11, вървим рунд за рунд. Абсолютна драма тук в JoyStation на Let's Play Spring. Този матч се изиграва вече повече от 3 часа. Искам ли да знам? Не. А тук Ксе успява да намери Rocking през вратата. Ма не слагаш Ксе. Ксе. Да, виждате и къде е застанал и Цера. Ще бъде много важен този рунд за отбора на Outlaws. Отново. Економическото им положение не е особено добро и ще трябва да спечелят няколко рунда подред, за да могат да натрупат някакви пари, с които да почнат да се бият с момчетата от Nexus. Да, виждате, че те нямат бърза работа по абсолютно никакъв начин. Нещата са абсурдни. Наръпче... Когато усещаш как прехвърчат патроните покрай теб, наистина концентрацията ти трябва да е на 100%. Да, Церъпка дай ценна информация на отбора си. Че всъщност нещата няма да се случват на рампа. Оу, тази граната ще бъде скандална. Да, тук Ацел успява да убие първия си човек. Не знам защо погледна настрани. Тук Спелан трябваше да убие задължително. Това и погледна е настрани костваше рунда според мен. Да, 1 в 3. Партодис! Той няма да го игра. Не служава нашите оваци. Не служава. Много кофти се получава за момчетата от Outlaws, които няма да имат и много пари. Да, виж какво едно движение коства цял рунд. Защо за Бога погледна наляво, при условие, че имаше двама негови съотборници, които беше ясно къде гледат. Но понякога напрежението, понякога третия мап си казва думата. Умората винаги... се обажда. Да видим. Ще купят ли? Дропна той един фамас. И ще имаме бай за отбора на Outlaws. Всичко или нищо е този рунд, защото ако загубят този ще бъдат манифак. Приятели. Но тишината обзе. Нюк. Nexus предвкусват преднината, която имат и знаят какво може да коства този рунд. Вим, тук Цера. Успя да убие един. Гласки на АВП. Този Dragon featuring Quor. Оглежда се той навсякъде, иска да се увери, че няма абсолютно никой около него. Какво се готви?
Да, виждаш какво се случва. Моля те, пусни ги. Моля те, бъди интелигентен. Тук Партоди ще успее да убие първия човек, но дали ще има и още за него. Ще върнат по-скоро. Четирма човека от отбора на Outlaw са живи тук. Ацъл ще трябва да убие поне първия човек. Не успява да го направи. Тук Спелан ще трябва да бъде много бързо. Отбора се ксела го чакаше на ръб, че успя да го убие. Това 2 в 3 дали е възможно? Сега не нищо. Успяват да убият двама човека. Партодис. Взява пето. Какво напрежение? Не издържам. Не издържам. 7 секунди. 3 секунди. 2, 1. Какво направи Партодис? 12 на 11! 12 на 12, т.е. Outlaw са в срещата! Обичам Боба срещата! И оная, дето викат горещата, шегувам се. Продължаваме напред. Там сме Nexus Gaming. Outmost. Абсолютно. 12 на 12. Фростбай за отбора на Nexus. Тук може цялата среща да се обърне само заради два рунда. Има психическото преимущество отбора на Outmost. GG. Трябва да внимават момчетата от Outmost, да. Тук Ацъл успя да вие първият човек и да го постреля малко, да се позабавлява, но не успя да го убие. Този фамас човече, аз така гледам как стреля и плача. Абе, виж къде е застанал просто тази позиция, абсолютно да. Госо. Като знаеш, че няма АВП, можеш да застанеш на малко под лонг рейндж. О, видя той. Трябва да е видял. Кажи ми, че видя. Да, видя той. Пали, много неудобен тайминг за него, дали ще успее да изкара тази емка, успява да убие само един, но трима човека минаха през мотора и Райдър успява да убие и Цера. Рокинг веднага връща едно убийство и става 3 в 3 целия раунд. Чей са, целия раунд или целия раунд? Целия раунд е това. Въпреки, че той е мъртъв. Но... Вием тук момчетата от Outlaw, според мен е много трудно могат да изпуснат този рунд точно. Когато но... Калила е 100 пъти по-добър от Фамаза. Ето, абсолютно, да видим. Рокинг. Спелан. Мисля, че е време за Рокинг и с Рокинг нау. Да видим. Моля те, моля те. По-скоро се нацелиха тук, да видим. Райдер успя да убие първи, няма да успее да убие втори, обаче Козмин връща убийство директно и всичко е в ръцете на Спелан, който беше убит в гръб. Nexus се връщат. 13 на 12, приятелю. Точно така, подкрепете българите, те имат нужда от вас адски много. И решават Outlaws да влязат all-in, приятелю. Да, така трябва да бъде, бат. Отчаяните времена изискват отчаяни мерки, точно приятелю. Така, точно така, виждаш, отваря се вратата по изключително бърз начин. Един човек е във врата. О, Козмин обаче е помириса. Двама човека във врата, един човек в кабина. Веднага излиза Козмин. Да видим дали ще успее да убие. Не, не успява. Точно това ще бъде много... Ацъл успява да убие един също. Още един за Ацъл и след това умира. Две убийства даде. Той е напълно достатъчно. Но неговите съотборници са адски надалеч. Моля ви, Outlaws. Моля ви, вземете този рунд. О, не! О! Драмата е абсолютна. Партодис едно в две. Няма какво да направи. 14-ти рунд за отбора. 6000 човека ни гледат. Направо не го вярвам. Каква поредна Counter-Strike драма, колега? Дали няма да се разплача на края на този нюк, не само защото е тъпа карта? Имаха шансовете нашите момчета, но нищо не е свършило още. Вярваме в тях до последно, че могат да се справят с това нещо, наречено Nexus Gaming. Много бърз нагоре на рампа, Рокинг успява да убие един човек, но няма да е достатъчно. 4 в 3 вече става рунда.
Има двама човека на малко кръв. Се успява да убие и Спелън. И Партодис. 15 рунда за Nexus. Един рунд им трябва, за да спечелят. Както ви казах, момчетата от Nexus Gaming играят изключително силно като ти ръсти. Виждате, 7 рунда са взелите вече. Пауза. Това е тактическа пауза, изнервяща според мен. Може би в момента би трябвало тя да помогне много повече на отбора на Outlaw, сега те по-стря да скажат. Не, точно напротив, точно сега так му се надъхва и казваш, аре, сега ги почваме и той дава пауза. Иди се, брат. Споко трябва да си над тия неща. Когато носиш спортна тениска на гърба ти, на която пише твоят никнейм, трябва да си над тия неща. Трябва да си готов психически, именно за този сублимационен момент. Сублимационен, Абе, сета, разбрахте ме. Сублимация е друго, брат. Да, аз вече с тия сублимация ми става лошо. С тия тениски, да. Нали? Няма значение. Аз предлагам в последния рунд да подкрепим изцяло момчетата от Outlaws. Добре. Да се изправим. Да, изправяме се и ще викаме на всеки рунд. Да, аз ще пиша на всеки кил, както едно време бразилците. Затова моля хората, които са на техническа маса, да ми намалят микрофона. Готов. За да мога да изпиша. Точно така, давайте тази подкрепа за тези момчета. Искаме. Айде! Покажете! You love me! Влиза на горна бомба! Айде, беше убит! Успява Яцела да убие също! 3-3! Какво се случва? Партодис и компания трябва да покажат, че нищо не е свършил бътъна. Успява да убие Церя. Спелън и Партодис са последните двама, 2-2! Успява! Ще убие тук Спелън! 1-1! Затаяме тук! Айде бе! Дайте подкрепа! Това е! 15-13! Румънците имат пари, но това няма значение. Те всички имат пари, но не всичко става с пари, колега. Знаеш кои нямат? Гърци. Не, те имат пари, не знам. Да. Добре, че не разбират български. Да. И сега някой грък. Какво? Аз ще ви кажа. Аз ще ви кажа. Аз ще ви осъда в Страсбург. Както и да е, връщаме се на Нюк, където нищо не е приключило вече. Все още. Едва му говоря. Трябва момчетата от Outlaws да вземат още два рунда, за да мога гледаме дуспи. Имат кухонес, обаче Nexus Gaming. Айде на дуспите! Брато? Всички помним 94-та. Не, мерси. Продължаваме бътъна, убива Спелън. Но е на много малко кръв. Да видим. Козми и компания. Ще гледаме българите, не интересува. Тук Аксе успява да убие Ацела. Рокинг връща убийството. 3-4. Не е невъзможно. Близът Цера успява да убие един. Най-лошото е момчета, че бомбата се плантва горе. Да, малко е тегаво така. Малко е тегаво така. Малко да, но последната дума ще имат Царя. И Партодис. Да видим какво ще измислят те, ще вземат ли този рунд. Когато кръвта няма значение, е само желанието за победа. Не успява да убие пътя на последен човек, остава Цера и това ще бъде за жалост за нас. Карта за отбора на Nexus. Все пак вашите аплодисменти за румънците, които ще се изправят на финал утре срещу отбора на iNation. Не искам да чуя много силни аплодисменти за отбора на Outlaws, който не се предаде до последния момент. Аз не знам какво каже приятелю Ананиев. И аз не знам. Всеки път с CS-а е някакво нечувано изживяване. Нищо. Вие помнете, че утре 10 часа отваряме нашите вратия. В 11 трябва да сте тук, защото започва огромния финал на League of Legends между отборите на G-Play
и Грик Реджениесис. Очакване е изключително голямо дерби, а след това Сърбия ще отмъщава за загубата на България срещу Румъния. Да, познай за кой ще съм аз, ама без да научкваш. За кой ще съм аз? Да. С Пеца и компания ще трябва да се поговорим. Да. Как ти е? Ето виждате, ферплея също е част от абсолютно, аплодисменти от Олви за двата отбора. Достойна игра, изключително добра при това. А ние с малкото глас, който ни е останал, да, ще оставя да... Да, мен наистина много ме заболя, се раздраха сигурно. Да, да закриеш, ако искаш. Да. Ами, не, нека да закрием от нашия кастърски дест. Благодаря ви, че бяхте и през този късен час с нас. Любов за вас, сърца за вас. Благодаря, че бяхте част от Let's Play Spring 2017, ден едно. Утре започваме наново, когато ни чакат, естествено, финала по League of Legends и, разбира се, финала по Counter-Strike, който, за съжаление, няма да има български представител, но пък ще гледаме това. Най-добрите отбори от Сърбия и Румъния. За сметка, това утре ще сме тук и ще викаме за GPA. Аз лично ще бъда и там на първия ред и ще подкрепям момчетата, за да имаме поне един български победител в нашия турнир. А ние ви оставяме и утре се връщаме в 10.30, където отново ще има нашата откриваща церемония и след това ще бъде финала по League of Legends. Cambridge to Boston.